вече свършихме този ден. Да видим, ние там учим. Тук има нещо интересно. Кафе и тоста. Okay. Кафе и тоста. Може. Ще си спомняме тези хубави моменти от практиката. Ще си спомняме професионалната практика. Има и успешни реализации. Да, това е младият предприемач Хлебар. Здравейте, намираме се пред хлебара на Ангелов. Сега ще влезем вътре да видим как действа процесът и да се запознаем, разбира се, с предприемачът, който се занимава с тази работа. Добър ден! Добър ден! Какво може да ми предложите? Това, което имаме в момента, селски бял хляб, по-различен от общо приетото, и царевично хлябче, което съм извадил преди не повече от 20 минути. Селски хляб, защо му се вика селски? Каква е разлика? Смисъл? Селският хляб, за да може да бъде различаван от другия вид бял хляб, който прави. Защото е много плътен. От традиционните рецепти, когато са правени преди години, хлябовете, които са били печени в селата, те са били много плътни, избити и тежки хляб. Честно казвам, моята работа е по-скоро да го направя и да го отгледам, отколкото да го продам. Благодаря. Тук що си купихме толкова и пресен вкусен хляб от хлебар на Рангелов. А сега предстои да разберете как самият процес се развива вътре в установката. На хората, които са решили да се развиват в дадена насока, съвета, който бих им дал, е пълна отдаденост. Без да правят компромиси за личния си живот, тъй като живота е пред вас. Ще говоря конкретно на теб, тъй като си на моите години, ти си на 20 години. Да. Живота е пред теб, както пред теб, така и пред мен, аз за това се хвърлям директно в джаза. Наистина наложи ми се да забравя нощни заведения, въпреки че не ми липсват. Отдадох се изцяло на занаята, на идеята, развих мислене в главата си, което да ме дърпа напред. Определено имам много развитие в тази държава, тъй като нашата икономика е в един прекрасен застой. Сега започваме да се развиваме. Добре, ако имаше право, примерно, да избираш дали в България би продължил своето развитие или в чужбина, кое би предпочел? България. Добре. Държавната икономика се правят от чуждестранни инвеститори. Българските инвеститори са от порядъка на моя личност, която е 40 квадрата. Смисъл, аз не мога да дам работа на повече от двама души. Учителя, който ми прие документите, ме попита, искам да си цапам ръцете с сметана или с машинно масло и от тогава пък съм в брашно. Използвам технически познания, взети преди 7 години от основното училище, което съм завършил. Развил съм се след като съм работил с определени хора. Те са ми подпомагали и са ми показвали много тънки моменти на производството. Каква е твоята мотивация? Кое те кара сутрин като станеш и с желание да отидеш в твоята пекарна да направиш за твоите клиенти? Любовта. Добре казвам. Добре. Реално на мен това ми е живота. Не, смисъл на мен това ми е живота месена. Вижте, всичко е свързано с нашата професия. Да станем без хляб. Така е. И професия, и бъдеще. Тони, нещо ново за матурите? Доколкото знам, нищо ново. Той е рано, още само мокри са нови. Вижте, това е първият директор на училището Младин Малинов. А спомняте ли си първата среща с него? Какво разказа тогава? Как е създал училището? И? Според мен това е било доста трудна работа, тъй като първоначално гимназията е била цех за плетене на кошове, стаите са били доста малки и неугледни, дворът е бил прекалено кален и неприветлив. На фона на всичко това е трябвало да се мисли за създаване на учебен процес и за колбасарска работилница. Знаете ли, че това е първото училище в България? Малката сграда е била администрация, която се е ползвала за спални помещения. След това мазето става колбасарска работилница, която за съжаление вече не действа.
Много интересно. Колко трудно е било, а вече сме на практика в водещи фирми и предприятия. Истински менеджер, истински предприемач е бил този първи директор. Само какво образование е имал. Учил се е на майсторук в много европейски държави, включително и Италия, Унгария и Германия. Получил е 2 висши образования. Предприемачеството означава нови знания, начинания и много труд. Швейцарският министър на образованието господин Амброджи ни беше на гости. Леле, какви фотографии! Мисля, че беше ето тази, нали? Помня, че Миш от 11-я клас беше център на вниманието. Ей, зайци, харесвате ли професионалното обучение? Да, много интересно. И кои часове са ви любими? Най-интересни са часовете по суровини и материали, български език и информатика. На мен също са ми любими. Професионалното образование е стожерът на нашата икономика, основата на нашата бъдеща реализация като технолози, като предприемачи и просто като хора с професия. Един неразделен